И здравейте, приятели! Днес пред вас ще започна да играя това оцеляване. Моето първо оцеляване в този канал. И сега нека започваме да вземем малко такова дърво. Ох, че заби! И защо лагите, като насрано му лаги някакси. Честно да ви кажа. Бати насраната работа. Не знам дали ви лаги на вас, защото на мен не ми лаги. И бате, колко фреймове! Не, той клип ще бъде към 5 минути. Хора, бате, как взима? Но... Ау, че заби. Аз снимах едно клипче, ама го скертнах, защото не стана. Си направим малко и здравейте, върнах се. Сега нека си направим кирка и разни други простоти. Кирката лесна работа. И тук да покопаме колкото да можем да оцелем тази нощ. Ето тук, в тази дупка. И така. Абе, чулага. Не ми се играят на големи чънкове, зато ще ги намеря до 3 чънка. Я да видя мъгла, как хубаво е. Някакво искаш стои. Някакво по-оригинално за Майнкрафт, мога да аз да го нарека. Ей, те ще е голяма. Ще е голям подслона. Тази вечер. Защото не знае си можеш да завали някакъв дъжд, сняг или нещо друго. Но не знам, че да събера малко камъни. Не знам дали лагва на клипа, защото на мен въобще не лаги. Аз като играя въобще не лаги, седното не снимам. Но на вас не знае. И така нататък. И нека сложим тук 2 нощи. Ще настигне ветрена печка. И мисля, че сега се стъмнява, така мисля. И трябва малко по-силно да го въря и така нататък. Сега да вземем печката, да я сложим и тук, да вземем workbench-а. Така. И да поставим и тук. Ето тук. И след малко ще спирам клипа, защото не съм толкова много настроена на снимане. Аз мисля да живея тук някъде близко, защото има коне. Аз ще ми трябват коне. И вечера и тук ще е такова. Не, тук ще има една миника. Майко, ако ми лагва, не знам вече какво да правя. Какви програми да използвам да не ми лаги, просто не знам ако ми лагва на клипа, защото мене в момента въобще не ми лагва. И зато искам го задържа, защото с нас точка да ни съдразните като снимам. И сега не знам малко какво да съберем тук. Бошке. Тук ще се развия за не знам. Не, колкото и да лаги ще го кача и първото клипче, по по-нататък ще видим как да махнем лага и всякакви други работи. И така нататък, и да можем да си продължа моето оцеляване и така наоколо. И взе вече да ме нерви, защото като гледам бати, колко има тук, бе? Бати, има едно гъс тук. Направо съм страх от кол. Чак кирката ми свършава да го изкопая. Тук да го запълним. Така. Ето го. И не знам, мисля това да бъде 100 епизод.
Знам, че беше много малък. По-нататък ще виждате някъде към 15 минути. Аз бях Hans World Gaming. Надявам се да ви е харесало и до скоро.